Здравейте, казвам се Венцислав Орманов и сега съм на края на събитието, вече на четвърто кафе и скоро се прибираме. Здрасти, аз съм Дамян. Това съм аз в началото на събитието. Аз съм Дамян и това е края на събитието. Това съм аз в началото на събитието. Аз съм Алекс и съм в края на събитието Дроги. Аз съм Деси и това... Аз съм Деси и това съм аз в края на събитието. Аз съм Марио, това съм аз в началото на събитието. Съм Марио, това съм аз на края на събитието. Това съм аз съм Радо и това е началото на събитието Digital for Sofia. Аз съм Калян и това съм аз в края на събитието.